Се тярила. Non pensavo di tornare così presto. И не мислех, че ще се върна така скоро. Questo per me è un grande piacere. За мен това е едно много приятно изживяване. Perché abbiamo dei valori che sono comuni. Защото ние, така да се каже, живеем и изповядваме едни и същи ценности. Potremmo dire l'amore per la vita. Бих могъл да се изразя любовта за живота. Bene. Io farò una prima parte oggi un po' più teorica e domani una parte un po' più pratica per dare un po' di qualità ai due incontri. Днеска ще първата част на моя, така да се каже, курс ще бъде от тема по-теоретична част на моето, така, на моето учение, така да се каже, и на това, което аз работя. А утре ще бъде втората част, която е практическа. Bene, parlare di agricoltura è un argomento senza fine. Да говорим за земеделието, това е една тема, която няма край. Per cui io darò delle idee base. Затова ще ви дам едни така основните бази. E poi vorrei che nascesse anche un dialogo per fare gli approfondimenti. И бих искал да се роди един диалог между мен и вас, за да задълбочиме темата. Bene. Allora, il primo pensiero è che cos'è la vita? Първата мисъл е какво е живота? Sembra una domanda banale, ma una domanda invece che ha dei profondissimi, diciamo, misteri. Това е един много банален въпрос, но всъщност въпрос, който има и много дълбоки и мистериозни корени. Noi normalmente intendiamo per vita quello che abbiamo intorno a noi. Ние по принцип мислиме, че живота е това, което ни заобикаля. Invece la vita ha due aspetti fondamentali. Обаче живота има два основни аспекта. Uno che gli antichi greci chiamavano bios. Единия, който античните, древните гърци са го наричали bios, che si può tradurre esattamente con esistenza. Който може да се буквално преведе като съществуване. Che vuol dire nascere, crescere, riprodursi, morire. Което значи раждаш се, живееш, растеш, възпроизвеждаш се и умираш. Possiamo dire che bios è un percorso orizzontale. Може да кажем, че bios всъщност е един хоризонтален преход. Però i greci avevano un'altra visione della vita. Но древните гърци са имали също едно друго виждане относно живота. E vedevano la vita diffusa in tutto il cosmo. Те са виждали, че живота е разпространен в целия космос. E vedevano questa vita diffusa nel cosmo, la chiamavano Zoe. И виждайки този живот разпространен навсякъде и в целия космос, са го наричали, и сега го наричат Зои. E dicevano questo grande abbraccio di Zoe, questo cerchio. И са казвали, че този голям кръг, голям, точно това колело, този кръг. Lo chiamavano Zodiacos. Са го наричали Zodiacos. Quindi vedevano nel cerchio di Zoe, Zodiacos. Така че са виждали в този кръг и образ на живота. La vita che tutto diffonde e tutto abbraccia. Са виждали живота, който обхваща и прониква всичко. Quindi ad esempio noi. Например, ние. Noi siamo bios. Ние сме bios. Perché prima o poi moriremo. Защото така или иначе в начало, в края, ние умираме винаги. E durante il nostro bios. И по времето на нашия bios. Per 80 anni circa. Да кажем, че е около 80 години. Noi, come dire, gestiamo, abbiamo in uso una goccia di Zoe. Ние консумираме, да кажем, от всичко една капка от живота, космичния живот, от Зои, т.е. космичния живот. Parlando in termini spirituali, говорейки с по-духовни термини, io posso vedere nella mia vita bios, аз мога да видя в моя живот този bios, живота, раждане, възпроизвеждане. Se io faccio un cammino di crescita interiore, дали бих могъл да направя една вътрешна крачка на растеж, di iniziazione, на едно посвещение, io mi collego a Zoe. Аз ще се свържа с Зои, с космоса. E quindi io durante la mia vita biologica, така че през моя биологичен живот, posso rinnovare più volte le mie forze vitali. Мога да обновя моите биосили и енергия, свързвайки се с всемирния или с космичния живот. Perché iniziazione vuol dire la morte di una parte vecchia e la rinascita in un'altra dimensione. Значи посвещението или като възкръсване е да умре една стара част от тебе и да се роди една друга нова част. E quindi
E quindi possiamo dire che in noi c'è un continuo rinnovamento di bios, se facciamo il lavoro interiore. Така че ние може да кажем, че в нашия биос ние периодично може да се обновяваме, ако се свързваме с космическия живот. Nel mondo delle piante le cose sono diverse. В живота на растенията нещата стоят по-друг начин. Perché la pianta è sempre in collegamento con le forze cosmiche. Защото растението е непрекъснато свързано с космичния живот. Solamente che tutti i fenomeni di inquinamento, soprattutto elettromagnetismo, l'inquinamento elettromagnetico, свързаните всички тези растения в момента с така нареченото с замърсяването, което съществува било с наторявания, било с просто висшата технология, която в момента съществува. Impediscono il collegamento tra bios e zoe. Просто изискват едно свързване между биос, т.е. съществуването на растението с космоса, с зои. Quindi le piante sono sempre più ammalate. И както виждаме, растенията стават все по-болни. Sempre più parassiti. Все повече паразитни. E difficoltà nel mantenere la vitalità del seme. И е все по-трудно да държиме, така да се каже, качеството и живота на семената. Il seme del mais adesso ha vitalità per un anno e mezzo. Сега семената на царевицата, например, имат живот, живот година и половина. Il frumento circa 3 anni. Come? Il frumento? Grano. Quello che fa il pane. А самото зърно, което като реколта се събира, има срок 3 години на използване. Io porto avanti un frumento. Аз взимам зърното. Che viene da una tomba che ha 3000 anni. От една гробница, която е на 3000 години. Ed è ancora vivo. И е още живо. Sono le varietà moderne che hanno perso di vitalità. Има различни така модерни методи, с които може да се съхрани, да се възроди отново, така да се каже, живота. E poi c'è un altro problema enorme. Но има още един голям проблем. Che con la manipolazione genetica. Генетичната манипулация. Lo spirito che di gruppo di tutti, ad esempio, i frumenti, di tutte le mele, di tutte le pere, c'è un unico spirito che li governa. C'è un unico spirito che governa le mele, le pere, il frumento. Така да се каже, духа, който ръководи или координира духа с групата плодове като праскови, круши, ябълки. Come dire, un'unica anima che governa le varie specie vegetali. Защото има една обща душа, но която съответно се координира към определена група плодове или зеленчуци и излъчва импулс към тях, така да се каже, енергийно е свързан с тях. Con queste manipolazioni non riconosce più i suoi figli. Non è più la sua pianta, suo figlio, quella pianta. Обаче с всички тия нови технологии вече тази връзка, която има между отделните растения с техния дух, така да се каже, от Семира, вече се е прекъснала. Просто не съществува. Allora, questo dà due conseguenze. Това има последствия в две посоки. Che questo spirito di gruppo, come si ritira dal rapporto con queste piante, come si ritirasse? Така да се каже, груповият дух или общия духа на общността на дадената група растения се просто отдалечава и се е дръпнал от контакта с тези растения. E contemporaneamente le piante sono sempre più abbandonate, quindi non sanno cosa fare. И в същото време, като души, тези всички растения са като изоставени. Те не знаят как просто, нали, вътре в тях, тяхната същност, не знае как да се възпроизвежда. Per comprendere che cos'è un io di gruppo. Come hai detto? Comprendere che cos'è un io di gruppo, lo spirito di gruppo. За да се разбере какво значи духа на групата или колективния дух на групата. Pensate che c'è un'unica entità spirituale. Помислете си, че има една духовна общност, che governa tutte le patate della terra, която всъщност ръководи и управлява всички картофи по света. Presenti, които се представляват. Passate, quelle già passate, quelle già che c'erano, quelle di 10 anni fa, di 100 anni fa. Всички тия, които са били преди 100 години, сега, преди 10 години. E quelle future. С бъдеще. Sono entità spirituali molto grandi. Това са едни такива общности много големи.
E come riferimento principale hanno le sfere planetarie. И като отправна точка духовна, която с, с тях да се ръководи и работи, това са планетния, има планетарен начин и метод. Cioè, ogni pianta ha un riferimento planetario. Всяка едно растение има и своята връзка с определена планета. E sullo sfondo ha una costellazione di riferimento. А отзад тази планета има една констелация, която също е във връзка с. Ad esempio la mela. Например, праско, на прасковата. Giove. Mela, apfel. E apolkata? Se mi sono perso Giove più Leone. È svezana s Saturn. Jupiter. No, Giove s Jupiter i s zvezdito Leone, Leone, Lev. Lion. Wolf. Wolf. Quello lì. E le ciliegie? Luna. Lunata. Bene. Qui avete anche i sette laghi. Tu che imate sedemte ezera? È stato un piacere rivederli. Което беше удоволствие за мен да ги видя отново. Perché questa volta hanno parlato un po' di più rispetto all'anno scorso. Защото сега си говорих повече с тях, отколкото миналата година. Abbiamo fatto una bella scoperta. И направих едно хубаво откритие. Che sono anche terapeutici. Че са също и терапевтични, лечебни. Quindi noi nel nostro gruppo italiano. Така че ние нашата италианска група. Siamo andati da ogni lago. Отидахме при всяко едно езеро. Quello della Luna, di Mercurio, di Venere. Това на Луната, на Меркурий, на Юпитер. E gli abbiamo offerto di salute. И просто им предложих или по-скоро им казахме за нашите проблеми здравни, които имаме. Lui li ha presi. Взеха ги. E questa notte ci porterà la guarigione. И тази нощ при нас ще дойде едно обновление и оздравяване. Però questi qui, questi laghi non sono esattamente planetari. Но тези езера тук не са планетни езера, свързани само с планета. Faccio come te, così proprio la gamba forte. Va bene, cambio allora. Sì, sì. Bene. Come riguarda gli udi gruppo, come avviene per gli udi gruppo delle piante, cambiano anche i laghi. Както при отделните групи растения си имат духовен, така да се каже, колективно съзнание, всемирно и духовен, не ръководител, но така дух, който ги подкрепя. Perché le forze che erano legate ai pianeti. Защото силите, които са свързани с планетите, sono come salite di un piano. Слизат от един определен, едно определено ниво. E si sono ritirate prima nello zodiaco. И се дърпат после първо в зодиака. E adesso sono in tutto il cosmo. И сега са пак в целия космос. Per quello la natura terrestre è come abbandonata. И сега цялата тази земна структура е като изоставена. Perché di questa natura resterà molto poco. Защото тази природа е останало много малко. Questa natura che conosciamo. Тази природа, която ние познаваме. È la natura che è stata, diciamo così, elaborata da Zarathustra. Тя е така може да се каже, обработена, изказана от Заратустра. Sono 7-8 mila anni fa. 7-8 хиляди години, преди 7 хиляди години. Chiediamoci noi se siamo gli uomini di 7-8 mila anni fa. Че ние сме хора или същества, които са от 7-8 хиляди години. Ogni 2000 anni corrisponde un gradino di iniziazione. Всеки 2000 години има, така да се каже, едно посвещение. Quindi noi abbiamo già fatto 3-4 gradini da quella volta. И от, да кажем, че ние от тогава до сега сме направили 3-4 посвещения или скачвания. Siamo sicuri che quel cibo di 7000 anni fa sia ancora quello giusto? Per portarci nei nuovi, ai nuovi livelli. Сигурни ли сме, че тези храни или тези растения, които са били преди 7000 години, са точно все още такива и необходими за нас, които ще направим още един преход по-висок? Nell'Apocalisse si dice. В Апокалипсиса се казва. E vidi un nuovo cielo e una nuova terra. И ще видиш едно ново небе и нова земя. Siamo sicuri che la nuova terra sia quella di 7000 anni fa? Сигурни ли сме, че новата земя е тази, която е преди 7000 години? O siamo davanti anche noi un grande passo. Или ние сме пред една нова крачка? Noi sappiamo che si parla del ritorno del Cristo. Говори се за връщането на Христос. E per certe, per la Chiesa ufficiale è teoria. За, да кажем, официалната църква това е теория. Quest'anno è venuto. Тази година дойде. Il 6 gennaio è venuto il completo ritorno del Cristo nel piano della vita.
На 7 януари се върна отново изцяло Христос тук на земята. Adesso tutto cambia. Сега всичко се променя. Cambia il cielo. Сменя се небето. E cambia la terra. Ще се смени и земята. In mezzo c'è l'uomo. А посредата е човека. Io posso essere un uomo che resta legato alle cose vecchie. Аз мога да съм човек, който да остане свързан с старите неща. Oppure che vive il presente. Или пък да живее с настоящето. E si predispone interiormente al cambiamento verso il Cristo. И живеейки в настоящето, аз се обръщам вътрешно, за да намеря връзката с Христос. Questo è il nostro metodo agricolo. Това е и нашия, така да се каже, аграрен метод. Accompagnare le piante. Да придружаваме растенията. A questo grande cambiamento. В тази голяма промяна. Evolutivo per loro. Еволюционна за тях. Perché anche le piante avranno un'evoluzione. Защото и растенията също ще направят еволюционна крачка. Gli animali, le pietre. Животните, камъните. Noi abbiamo un'evoluzione. Ние също правим една еволюция. Bene. Allora, accompagnare le piante in questo processo. Да придружаваме и да сме до растенията в този процес. Per avere anche un cibo adatto all'uomo di oggi. За да може да дадем една храна на човека, която кореспондира на неговото днес, на съвременното му състояние. Sono pensieri che danno un po' forse fastidio questi. Това са мисли, които може би малко са досадни. Perché noi tutti siamo abituati a delle forme. Защото всички ние сме свикнали, сме привързани към формите. L'anno scorso che ero a Sofia. Миналата година, когато бях в София, sono andato a vedere la tomba di Bensa. Съм отидох да видя градината на учителя. Така, да видя гроба на учителя Дъно. Penso che l'avete visto tutti. Надявам се, че всички сте били там. Vi siete chiesti se lui è contento? Питали ли сте дали той е доволен да е там? Sì? No. Sì, l'ho chiesto. Дали... Qualche risponde? Dirti che questa domanda tutti sappiamo che non c'è nessuno. Sì, vabbè. Però è però è un punto di riferimento. È simbolico, poi attraverso quel simbolo entriamo in collegamento. So che è simbolico, però avviene un collegamento. Sì. Аз знам, че това, което ви задавам като въпрос е, нали, символично звучи, дали питате ли се какво прави той там, но вие като минавайки оттам също правите една връзка с него. Така ли е? Sì. Sì, nella vostra. Sì, no, perché loro fanno un collegamento con lui, in questo modo, perché noi sappiamo che dentro non c'è niente, cioè fa parte del corpo. Ed è contento di questo, ed è contento di questa forma di collegamento. Dali учителе доволен от тази форма, в която е останала там, точно така мога да се изразя, пита той. Devi chiedere al maestro. E infatti glielo ho chiesto. Ah, всъщност аз го питах. Come glielo ho chiesto qui? Както и тука даже го питах. Perché è presente adesso. Защото той всъщност е тука сега. Abbiamo fatto una bellissima la camminata stamattina con lui presente. Направих една хубава разходка днеска с негово присъствие. Ma la domanda è. Но въпросът е. Oggi. Днес. Cosa direbbe? Какво би казал днес? Non 50 anni fa, 60 anni fa, 70, 80 anni. Не преди 50-60 години, 100 години. Io non voglio entrare, diciamo, nelle sfere delicate. Не искам да влизам в деликатни сфери. Però se noi siamo qui oggi, обаче след като ние сме тук днес, dobbiamo portare la risposta dell'oggi. Трябва да отговориме, тоест адекватно на нашето днес. Nel 1920-30, да кажем през 1920-30 година, parlare di campo elettromagnetici faceva sorridere. Да говорим за електромагнитни полета е карало хората сигурно да се усмихват. Io vedo cellulari dappertutto qua. Но сега виждам всички с мобилни телефони. Capite? Cioè, la situazione è molto cambiata. Искам да кажа, че ситуацията много се е променила. Un campo elettrico. Едно електрично поле. Se voi pensate il cavo della luce, il cavo della il cavo elettrico. Ако си помислите за електрическата светлина, светкавица. Quelli grossi. И големите кабели всъщност, тия най-големите дебели кабели. Qualcuno sa che la corrente elettrica viaggia sulla periferia.
Някой знае ли, че всъщност електрическата ток е в периферията на тия кабели? Provano sia che i cavi grossi dentro sono vuoti per risparmiare rame. Знаете ли, че вътре тия дебели шнурове или кабели са вътре са празни, те са кухи. А от външната страна, в най-тънката част на тези кабели, периферията всъщност тече електрическо. Allora, se voi pensate un attimo. Ако си помислите за момент. L'elettricità è esattamente opposta della luce. Електричеството на мястото на светлината. Viaggia come la velocità della luce? Движи се със скоростта на светлината. E si ferma sulla superficie interna del cavo. И се спира на вътрешната повърхност на кабела. Mentre invece la luce si ferma sulla superficie esterna. А пък светлината се всъщност пада върху външната част на кабела. Hanno quindi hanno delle caratteristiche simili ma opposte. Имат подобни характеристики, но всъщност те са противоположни. Simili nella velocità. Те са подобни като скорост. Ma opposte rispetto al piano fisico di manifestazione. Обаче като начин на изява и на проява, те са коренно различни. Una cammina alla periferia del rame. Едната се движи в периферията на мета, която е в кабела, да кажем. E l'altra invece va si ferma all'esterno del rame. А другата обратно отива отвънка върху повърхността. Quindi la luce. Така че светлината è profondamente legata alla fioritura. Светлината е изключително и дълбоко свързана с разцъфването, цъфтението. Agli aromi. Aromi, profumi. Да, на миризмите, на така да се каже, ароматите. Quindi se io sono in un campo elettrico. Se io sono vivo dentro un campo elettrico. Така че аз ако живея в едно така електрическо поле. Questo compromette la fioritura e l'aroma delle piante. Compromette, va contro, va contro. Това просто пречи за развиването на аромата, на, да кажем, на цветята или всичко, което се намира там. Il campo magnetico. Магнитното поле. È opposto alla forza ordinatrice delle foglie. Е просто противоположно енергетично ли, как да се изразя, на листата на растенията. Се qui ho magnete. Magnete. Ако това е магнит. Più o meno. Да, плюс и минус. Il campo magnetico è così. Значи магнитното поле така се върти. Ecco, questo è opposto alla forma della foglia. Opposto. Contrario, sì. Proprio. Това е противоположно на движението в листата на растенията. La foglia è dentro. La foglia è questa. Questa è la foglia. Това е листото или листата. Immaginate, questa è la materia della foglia. Това е материята или материала на листата. Molto gentile. Grazie. È proprio quella giusta, grazie. Ecco, questa è una foglia con le sue linee di forza. Ето, виждате едно листо с линиите, така, които са просто на силата, така да се каже, откъде минава силата на листото. Е кампо магнетико, значи кое? Обаче магнитното поле идва така, отгоре. Dove c'è la foglia non c'è il campo magnetico, dove c'è il campo magnetico non c'è la foglia. Там където е листото, няма магнитно поле, а там където има магнитно поле, няма листо. Un po' come la luce che lavorava all'esterno. Това е като светлината, която работи от вънка. Quindi il magnetismo. Така че магнетизма inibisce le funzioni biologiche della foglia. Cioè blocca e calma. Sì. Така забавя растението на листата. Quindi quando sono in un campo elettromagnetico. Така че когато съм в едно електромагнитно поле. Io ho una come dire pressione di forza della foglia e nel fiore. Има едно просто депресия, просто едно потискане било на листата, на растението и на листата. Vedo tutte le forze del metabolismo. Така че се забавят всичките сили на метаболизма. Le radici, la punta delle radici come viene bruciata dal campo magnetico. Основните върхове, така се каже, на корена или точки е все едно изгорено от магнитното поле. Quindi le radici sono come cieche. И така корените всъщност на растенията са като слепи. La foglia ha il metabolismo bloccato. Метаболизма се блокира. Il fiore non sa come fiorire perché la luce è corrotta. И цветето не знае как да разцъфне правилно, защото е спряна връзката всъщност със светлината. Quindi, с лъчите.
E non parlo dei radar o di cose ancora più pesanti. И не ви говоря и за радари или за още по, така да се каже, тежки замърсявания. Peggio ancora la radioattività. Още по-зле, ако говорим за радиоактивност. Ecco, questo è il nostro presente. Това е нашето сега и нашето изповядване, така да се каже, и кредо. Ci piace o non ci piace, questo è il presente. Това е нашето настояще, в което живеем, дали ни харесва или не. Perché tutti lo viviamo. Защото всички ние това го живееме. Se noi lo rifiutiamo, ако ние го откажеме, è anche ipocrisia, capisci ipocrisia? È no licemeria, sì, ho capito. È no licemeria, ako kažeme che go otkvarleme. Perché anch'io ho il cellulare. Защото аз имам мобилен телефон. Anch'io ho un computer. Имам си компютър. Allora è inutile parlare male di queste cose e poi usarle. А безполезно е всъщност да говориме за тия неща, че ги отхвърляме в основата си, като всъщност ние ги използваме всеки ден. Allora come far vivere le nostre piante in questa situazione? Тогава как да накараме растенията да са живи в ситуацията, в която ние живееме всеки ден? Come ristabilire il collegamento tra bios e zoe in questa situazione? Как да укрепиме и стабилизираме връзката между Bios и Zoe, между космичното и това биологичното. È abbastanza chiaro fino adesso? Става ли ви ясно до сега? Тоест, става ли ви превода ясен ли е всъщност? Той е много ясен. Bene. Chiesto se la traduzione è chiara, perché lei parla molto chiaro. Esatto. Allora, io nella vita facevo tutto un altro mestiere. Аз в моя живот имах съвсем друга служба и друг подход, начин. Poi un giorno avevo 26 anni, mi sono innamorato della terra. Случи се така, че на 27 години аз се влюбих в земята. E ho lasciato un lavoro molto buono per fare il contadino. И изоставих една работа доста доходна и добра, за да бъда селянин. Poi è venuto Chernobyl. После дойде Чернобил. Io prima facevo biodinamica. Аз първо правих биодинамика. E ho visto che i preparati biodinamici non funzionavano più. Но видях, че тия биодинамичните препарати не функционират. Lì si può fare due cose. Може да се направят две неща. Si può dire la biodinamica è questa, non cambierà mai. Че биодинамиката е това, което е и не може да се промени. Oppure cercare nuove strade. Или пък да се търсят нови начини и нови пътища. E in quei giorni di Chernobyl. И в оня ден на Чернобил. Io ho fatto un prodotto omeopatico. Аз направих един хомеопатичен продукт. Il primo della mia vita. Първия в моя живот. L'ho spruzzato sui campi. Разпръсках го върху растенията в полето. Ho portato la terra ad analizzare. Взех земя, т.е. от пръста, нали, на почвата, и я занесах да се анализира. E il cesio era andato via del 40%. И цезия беше се смалил на 40%. Fino 40%. 40, forti. Sì. Fino. Но не е ушито, ма проприо се диминуито фино кора. Да, се е намалило до 40% в почвата. Allora, da quel giorno, и от този ден ho deciso che questa è la mia vita. Реших, че това е моят живот. Lo dico con parole che vengono dal cuore. Казвам го с думи, които идват от сърцето ми, излизат от сърцето ми. Parole che faccio un po' fatica a dire. Думи, които ги казвам, нали, малко, много често ги употребявам и става на мен досадно. Perché in tanti ambienti vieni deriso se parli così. Ti ridono. Защото много пъти на различни места, в различни условия, като говоря така, предизвиквам и много усмивки. Ho deciso di dare la mia vita alla vita. Просто реших да дам моя живот на живота. Perché la mia vita non è mia. Защото моя живот, той не е мой. L'hai pagata la tua vita? Se l'ha pagato? L'hai pagata? No. Neanch'io. Toi живота му не е платен. Дали съм си платила за моя? Мисля, че не. E dovrò restituirla. И трябва да си я върна, да си я възобновя, да си я реституирам, да си я върна. E la differenza cosa avrò fatto io di quella vita? Каква е разликата е, какво направих аз от моя живот? E allora quando noi approfondiamo l'elemento spirituale. Ако ние се задълбочиме в духовния елемент. Noi ci ricordiamo del paradiso terrestre. Ние ще се сетим за земния, ще си спомним за земния рай. Quando Dio ha chiamato Adamo. Когато Господ повика Адам.
E gli ha chiesto di dare il nome alle piante e agli animali. I go je popital da какви да даде имена на животните и на растенията. Questa è una cosa che tutti abbiamo letto. Всички сме чели това. Ma io mi chiedo. Но аз се питам. Ma Dio non sapeva che la carota si chiama carota? Ma Господ не е ли знал, че моркова се казва морков? L'ha fatto lui? Той ги е създал. Perché ha chiesto ad Adamo il nome? Защо е попитал Адам за името? Nome dal latino vuol dire nome. Adesso non vedi te in bulgaro. Eh? In latino nome e nome. E nome vuol dire Dio. Ah, sì? Sì. Nome, ime, на латински е nome, което значи Бог. Per cui anche nel Padre nostro sia santificato il tuo nome. Така че дали усветил, как се казва, покръстил твоето име нашия свети отец. Cosa vuol dire santificare il nome di Dio? Какво значи да сантификаре, как беше точно? Да, rendere santo. Да, да направиш свето името на някой, да го направиш светец. Какво значи? Perché santo, да осветиш името. Какво? Santo, защото светец... Adesso il problema della lingua. Vuol dire diviso in tante parti, sancito, diviso in tante parti. Santo, буквално, santo, т.е. светец, или това вече игра в отделните... Различно се произнася в различните езици. Това е да разделиш на части святото. Santo vuol dire diviso in tante parti. Значи свято буквално да разделено на много части. Quindi, така че santificare il nome, да осветиш име, името, vuol dire, значи, riconoscere quella parte di Dio presente in ogni pianta, animale e sasso. Да признаеш или да уважиш божественото във всяка част около теб, в камъка, животното, в растението. Адамо ha dato il nome. Адам е дал името. Vuol dire che Adamo sapeva riconoscere nella mela Giove e Leone. Адам е знаел всъщност и е виждал божественото в прасковата, в ябълката. Юпитер. Не riconoscere nella mela la presenza di Giove e del Leone. Quello è il nome. Nome è questo. Il nome è che c'è la forza spirituale di Giove e la forza spirituale del Leone. Questo значи, да разделиш осветяването или святото, което буквално се превежда разделено на различни части, това, например, да видиш в ябълката Юпитер и Лъв. Леоне, Лайон. Да. Говорим за Лъва като... Да. А пред него планетата Юпитер. Тоест, в тази ябълка имаме разделено на части, така, Санто, т.е. святото е разделено на части и се интегрира съответно. Адамо ha dato il nome. Адам е дал името. E Dio gli ha dato il potere sulla natura. А Господ му е дал властта върху природата да я управлява. Questa è la prima alleanza. Това е първото обединение. Noi eravamo alleati delle piante. Ние сме били свързани с растенията. Quindi le piante, gli animali erano nelle mani dell'uomo. Така че растенията и животните са били в ръцете на човека. Poi l'uomo è caduto. Обаче после човек е паднал. E si è tirato dietro le piante e gli animali. И се е дръпнал назад от дърветата, от растенията, от животните. Le piante sono cadute con l'uomo perché si fidavano dell'uomo. Растенията също са паднали заедно с човека, защото те са се доверявали на човека. E se io voglio tornare a casa del padre? И ако искам аз да се върна в Божия дом? Non posso lasciare qui le piante e gli animali. Не мога да оставя тук растенията и животните. Ma devo aiutarle nella loro evoluzione. Аз съм дължен и трябва да им помогна в тяхната еволюция. E questa è agricoltura. Това е всъщност земеделието. Quindi dovremmo inventare un'agricoltura. Трябва да създадем и открием едно земеделие, che produca qualità per l'uomo di oggi. Да произвежда качество за днешния човек. Che non è l'uomo di mille anni fa. Не, а това не е човека преди 1000 години. Che produca quantità. Който произвежда quantità, massa. Количество. Perché deve essere economia. Защото трябва да се прави економия. Se no è un hobby, un costo. Това е като има вътре цена, има разход.
contemporaneamente deve rispettare l'ambiente. Същевременно трябва да се уважава и околната среда. E contemporaneamente. И същото време, заедно с това. Deve aiutare l'evoluzione spirituale dei regni inferiori. Трябва да помагаме за духовното повдигане на земно, на растителното царство, на животинското царство. Questa era la mia domanda di circa 40 anni fa. Това беше моя въпрос преди 40 години. Perché il mondo ti dà le risposte. Но защото пък светът ти дава и отговорите. Vuoi fare quantità? Искаш ли да правиш, да се каже, количество? Riduci la qualità. Трябва да намалиш качеството. Vuoi fare qualità? Искаш ли да направиш качествено? Riduci la quantità. Намалиш количеството. Chi paga è sempre l'ambiente. Кой плаща винаги околната среда? Allora la sfida è fare quantità, qualità, ambiente, evoluzione. Предизвикателството е да направим качество, количество и добра околна среда. Ed è questo il tentativo che noi proponiamo. И това е тенденцията, която ние, това, което ние предлагаме всъщност. Prima cosa è ristabilire l'alleanza con le piante. Преди всичко ние трябва да заздравим и да стабилизираме нашето общо с растенията. Onde vedo questa foglia? Ето виждате това листо. Guardo il bordo. Вижте му външните граници, външните линии. Guardo le nervature. Вижте нервите queste. Тук всъщност листните нерви, т.е. вътрешните такива линишки, които ги има. Questa è una pianta di luna. Това е растение на луната. Quindi per coltivarla devo dargli tanta acqua. За да я обработвам и аз да я, за да я обработя, да я създам, да се размножава и така нататък, трябва и много вода. Una concimazione abbondante. Защото на луната растенията искат изобилие от вода. Sento lo spessore, il turgore. Ващам да опитам дебелината, също релефа на листото. Questo è sempre luna. Та пак е луната. Elastica. Еластичност. Questo è mercurio. Това е меркурий. Вижте. Come le banconote degli euro. Като евробанкнотите. Пластика. Пластична. Bene. Allora, io solo guardando la forma di una pianta, така че аз само като видя формата на едно растение, posso riconoscere le forze planetarie zodiacali che l'hanno determinato. Да разпозная вътре силите, планетните сили, зодиакалните сили. E io gli porto queste forze. И аз подпомагам тези сили. Come? Как? Allora, la via che noi abbiamo sviluppato, метода, пътя по който ние разработихме, è una via che porta messaggi. Това е един начин, който носи послания. E questa è l'omeopatia. Това е хомеопатията. Noi facciamo tanti tipi di omeopatia, ние правиме много видове хомеопатия. L'immagine che io porto, l'immagine che io porto. Имиджа или това, което е като въображаемост, като носе в себе си. È quella del DNA della pianta. Преди всичко ДНК-то на растението трябва да си, представиш. Chi ha studiato biologia? Който е учил биология? Sa che una pianta esprime al massimo il 30-40% del suo DNA. Знае, че всяко едно растение може да навънка да покаже 30-40% от своето ДНК. Come vuol dire che c'ha un 60-70% di geni inespressi. Това значи, че има около 60-70% неизказани, неизявени навънка качества. Ad esempio, io posso avere il gene del musicista. Например, аз мога да имам, така да се каже, гения на музиканта в мене. Ma non ho tempo. Нямам време. E il massimo canto. Максималното, което правя, аз пея. O metto un CD in auto. Седе. И си слагам само в автомобила едно CD или компакт диск да ми пее, да ми свири. Però se magari avessi un po' più di soldi. Обаче ако имах малко повече пари. Magari lavoro mezza giornata. Ако можех да работя и половин ден. E ho tempo per sviluppare la musica. Аз имам време да развия музиката. E così è per le piante. Така и с растенията. Immaginate di avere un pianoforte. С пианата, като пиано. Представете си, че имате едно пиано. Con 100 tasti. С 100 клавиша. E ogni pianta ne suona al massimo 30-40. И всяко едно си свири максимум 30-40%, така като удреш, както при растенията, може да извади 30-40% от себе си. Però tutti gli altri tasti li ha.
Всичките обаче други ги има клавиши, т.е. и други още 70% като възможности съществуват вътре. Ма нормалмента нули уза. Обаче не се използва. Ad esempio, l'insalata gela a meno 2, meno 3 gradi. Например, салатата се замръзва на 1-2 градуса. Il cavolo di Bruxelles gela a meno 15. Брюкселското зеле на поне минус 15 замръзва. Quindi il cavolo di Bruxelles. Например, брюкселското зеле. Ha dei tasti come l'insalata, alcuni. И има някои от клавишите, нали, и възможностите, като при салатата. Però ne uno specifico che dice meno 15, meno 15. Обаче има едно специфично клавишче, което казва минус 15, минус 15. Anche l'insalata ce l'ha. Също и салатата си има нейното. Solo che normalmente non lo suona. Обаче обикновено то не се обажда, не свири. Ad esempio per me è meno 15, per me. Например, за мен е минус 15 градуса. Vuol dire la forza di Saturno. Значи там работи силата на Сатурн. E la forza di Saturno? А силата на Сатурн? Io mi collego attraverso la Valeriana, Baldrian, Valeriana. Аз се свързвам чрез Валериана. E il fuco delle api, il maschio. Il maschio dell'api, fuco. Мъжката усата. Bene. Чрез усата и Валериана той се свързва с Сатурн. Di questi due io faccio un prodotto omeopatico. От тези две съставки той прави един хомеопатичен продукт. Che porta in sé le forze di Saturno. Който носи в себе си силата на Сатурн. Lo spruzzo sull'insalata. Спръскам го върху салатата. E l'insalata resiste a meno 5, meno 6, meno 7, meno 10. И салатата започва да става, да устоява на минус 5, минус 6 градуса, да става устойчива на такива ниски температури. Così andiamo a suonare quel tasto che normalmente non suona. И ние всъщност какво направихме? Натиснахме оне клавиш, който обикновено не пее, не се чува, не свири. Questa non è una violenza. Това не е насилие. Perché quando si spruzza è come dire per favore, vuoi resistere al freddo? Когато ти пръскаш върху растението, това е като моля, искаш ли една помощ или искаш ли едно подобрение? Quindi è un invito e la pianta se vuole risponde. И това е една покана към растението. Дали просто ще ни отговори да с да или с не. Con questo principio. С този принцип. Noi diamo la resistenza anche al caldo. Ние също даваме устойчив и на горещото. Устойчивост. На сухото и горещото. Al umido. На влажното. Ai parassiti. На паразитите. Oppure facciamo sviluppare di più la radice. Или пък се занимаваме повече да развиеме корена на дадено растение. Sulla carota circa il 100% in più di raccolto. Например, относно моркова. 100% реколта. Oppure stimoliamo di più la foglia. Стимулираме повече листата. Il fiore, il frutto. Било цвета в растението, самия плод. Oppure la produzione di zucchero. Или пък продуктивността на захар. So, ad esempio, la barbabietola da zucchero. Цвеклото, например, който е носител на захар. Si vende a quintali e a contenuto di zucchero. Si vende. Продава се. Quintali e quanto zucchero hanno in quintale, no? A quintali cosa era come peso, gram? Peso, quintali. Se продава на тежест, на грамаж. И колко грамаж всъщност съответства, това съответства и на захарността, която има в себе си. Con una spruzzatura si porta al 21% di zucchero in più. Само с едно впръскване върху такова, върху това захарното цвекло, може да се повиши с 21% захарността. Nell'uva una spruzzatura sono 4 gradi zuccherini. Също и върху гроздето може, като се впръсква 4 градуса да се повиши захарността. Per fare un grado zuccherino ci vuole una settimana di sole. А за да се направи захарност, да се повиши с 1 градус захарността на дадено растение, той има нужда една седмица от слънце. Così anche se abbiamo lavorato nella terra. Така че дори като работим върху земята, върху почвата. Per stimolare la produzione dell'humus. Така стимулираме производството на хумуса. Senza portare più carriole di letame di cacca di vacca. Без да използваме тези изпражненията от животните, да подхранваме с тях почвата. Concimare così costa circa 2 euro all'ettaro. Това да го, като сложим колко са разходите и направим сметките, това излиза около 2 евро на хектар, като разход, което ние правим. Quindi molto, molto economico. Това всъщност е много, много економичен метод. Bene. Abbiamo stimolato la pianta.
ние стимулираме растението. Che col 50% di acqua in meno. Минимум с 50% вода. Produce più del 100%. И тогава тя произвежда повече от 100%. Gli esperimenti che adesso abbiamo in corso adesso proprio. Esperimentite, опитите, които сега провеждаме, точно сега ги провеждаме. Vogliamo arrivare al 25% di acqua. Искаме да стигнем до 25% използване на вода. Questo è una rivoluzione. Това ще бъде една революция. Perché il problema dell'acqua è il problema dei problemi, eh? Защото проблема с водата е един от най-големите проблеми. Bene. Allora, questo è un po' quello che noi facciamo. Това е така в общи в кратки линии какво ние с какво ние се занимаваме. Sviluppare una qualità adatta all'uomo di oggi. Да развием едно качество, което е адекватно на човека, днешния човек с неговия начин на живот. Quindi una pianta che si collega alle forze cosmiche. Така че да свържем едно растение с космическите енергии. Per favorire il mio collegamento con le forze cosmiche. Така аз подобрявам и моята връзка с космичните енергии. Che produca quantità. Че се произвежда и количество. Altrimenti si chiude. Иначе се затваря просто много економично става. Che migliori l'ambiente. Също подобряваме околната среда. E che favorisca l'evoluzione di tutti i regni. А така и подобряваме еволюцията на всички царства. Bene, direi che potete fare delle domande. Това е от мене. Така че бих ви предложила, ако имате въпроси, да питате.